тираж. Ще ми се да кажа няколко думи и все пак и за БСП, защото историята на БСП продължава, включително и сега навръх предстоящите избори. Ще изкажа моето мнение. Вижте, мисля, че 90-та година, по време на кръглата маса, БСП прави две грешки. И аз за това съм привърженик тези книги и честването на годишнина от периода на антифашистката борба отново да бъде подновено, включително и с млади хора. И другаря Вичев и част от хората, които сте тук, знаете това. 90-та година БСП може би се е страхувала от реалностите, които предстоят, от липсата на подкрепа от братския тогава Съветски съюз и допуска на кръглата маса да направи два завоя. Според мен. Първият е свързан и с елитарния език, който тя въвежда най-вече чрез лидерите си, чрез тези, които са ръководството на БСП. Този елитарен език е по две причини. Едната е първо, за да скъса с миналото си, защото тя прави опит да се отрече от периода до 90-та година, до 89-та година. Причината е точно народняшкия език на тогавашния ръководител Тодор Живков да бъде заменен с един елитарен език. И доскоро, включително всички председатели на БСП, това 25 годишен период, продължаваха с този елитарен език, който